Ти от кога почна да брои, бе? Деш лице ви направи те две силови. 1. 2. Супер! Слизаш? Те, сега, 3 коремни. Мъртва тя. 1. 2. Браво, бе. Давай, 3. Почини си. Слизай. След коремни набиранки. След това имаш 10 бицепсови набиранки, 90 градуса. Демек, почти мъртва тяга. Давай, почти. Не мъртва. Още малко. Ате. Ете. Трябва да починиш малко. 5. 6. 7. 8. 9. Нищо. Давай. Сега почиваш. Почини малко. Почини. Имаш много време. Имаш 7 кофе. И чита. 7 кофе. Качи се някак. Върна макия, Лаз. Върна макия. Ой, ти почивай между упражненията. 1. 2. 3. 4. 5. 6. 7.